Тък му свърших работа и отиваме към залата, за да изпълниме челенджа 60 кика за 60 секунди. Много ми е интересно дали ще успея да го направя, тъй като знаете, че моят основен и първи спорт е таеквондото, където ударите с крака са много на високо ниво. Така че отиваме към залата заедно, за да видим дали ще успея да направя челенджа 60 кика за 60 секунди. Вече сме в залата по таеквондо и искам да ви покажа колко отличия има този отбор през годините. Като тук са само много малка част от тях, защото това е старата зала. Има и нова зала, която съответно в нея има също много отличия. Скромна зала, но изкарва много шампиони. Както виждате, вече сме в залата по таеквондо и аз съм готов за да опитам челенджа 60 кика за 60 секунди. Преди това обаче, с нарастване на годините, притеснявам се от контузии. Колкото повече растат годините, толкова повече се притеснявам от контузии. Така че първо ще загреем. Мисля да започнем с скачане на въже около 5-10 минутки. Вие няма да видите всичко, вие ще видите откъси. После ще разтегнем малко. В основата на таеквондото е еластичността и разтягането, така че да можеш да риташ да изпълняваш правилно техниките с крака. Аз обаче цял живот не успях да го направя. С треньора ми цял живот не успяхме да го направим. Като палатка съм, вие ще видите сега. Стойте до края на видеото, за да видите дали ще успеем да направим челенджа. Както казах, ще започнем с скачане на въже около 10 минутки. Хубаво да избирате по-бързи въжета, те са по-тънички, не точно това, защото с тях се скача най-хубаво и най-много боли. Започваме загрявката и продължаваме към челенджа. След като сме готови с въжето, ще пристъпим към следващата крачка, а тя е разтягане. Когато сме хубаво загрели, пристъпваме към същинската част, а именно челенджът 60 кика за 60 секунди. Хайде да видим как ще се справим. Опит номер 1. ...60 кика за точно 35 секунди. 35 секунди за 60 кика. Тук киковете са повече за бързина, не толкова за правилно изпълнение, но и изпълнението, което аз показвам, не е грешно. Така че брои се 35 секунди за 60 кика.
Ако видеята, които правя, ви харесват, моля последвайте YouTube канала ми, а то е Илиян Томанов на латиница. Абонирайте се там, напълно безплатно е.